Ако реколтата ти тази година е била слаба, причината може да е тук, в почвата. Здравей, аз съм Октай от Арас Агро и днес ще ти кажа как да заземиш оранжерията правилно, за да имаш силен старт на пролет. Първата стъпка, преди да направим каквато и да е обработка, е основното почистване на оранжерията. Махаме всички стари растения, корени, колчета, канапи и плевели. Колкото повече органични остатъци останат, толкова повече болести и неприятели презимуват. Втората стъпка е пълна дезинфекция на горния слой. Използваме син камък плюс гасен авар. Класическа, работеща комбинация. Поръсва се равномерно, после се обръща почвата. 2-3 дни след обръщането правим леко поливане. Това активира реакцията и започва истинската дезинфекция. След 10 дни вкарваме хранителните елементи НПК, ТОР. Това възстановява почвата и зарежда с фосфор и калий, които остават през зимата. И последно запечатваме оранжерията с серни ленти. Те унищожават яйцата на вредители, акари, спорите на много болести и стерилизират въздуха и конструкцията. Важно е оранжерията да бъде затворена от 24 до 48 часа, като никой не трябва да влиза. Това са най-важните стъпки, ако искаш да имаш силен старт до година. Последвай Арас Агро за още практични агросъвети.